повече от 10 години търсене успяхме да намерим най-огромната сладководна риба. Мисля, че е единствената в България, а именно пираруко или така наречената арапайма. Всеки момент ще ми я донесат. Много съм развълнуван, не съм я виждал наживо. Имаше една в музея в Пловдив. Обаче като отирох, беше умряла, беше избушила капака, защото беше станала голяма. Тези риби достигат до 4 метра и до над 250 кг. Могат да дишат, имат бял дроб и имат способността да се зарават в тинята, като глътнат въздух и така оцеляват сушата. Има много страшни легенди от племената, които живеят по Амазонка за тази риба, които ще ви разкажа по-късно. Но сега да отиваме да посрещаме Добри с рибата, защото всеки момент ще дойде тук. Вече имаме няколко риби от амазонския басейн. Това е така нареченият пикок бас или пълнов костур. Моята гордост, той ни е най-старата риба, хора. И червенопашат сом. А вече ще имаме и арапайма. Това, което аз лично поне не познавам хора да са гледали такава риба. Ето го звяра. Сега ще ви покажа как се храни. Ето го и Добри. Малко по-късно ще видите как се храни. Ей, какво става, бе, момче? Носиш ли стоката? Прави исторически звяр. Аз сега четох, че е в червената книга от 2006 година. Не знам колко е истина това нещо. Искаш ли да видиш? Да, чакай. Ей... Много е яка, човек. Аз така не мога да я вира. Давай да я пускаме. Тази риба ни е подарък от един колега. Той има още една при него. Да видим на кой рибата ще оцелее. Много е важно да ги захраниме тия риби. Сега това, което ще направим, е да я темперираме. Ето я, глътна въздух. Тя е двойно дишаща. Ей, уникално, искам да го видя това змийче. Но не мога да си представя, че нещо е такова от 10 см може да стане колкото тая стая. Лудница, човек, лудница. Сега се налага да преместиме пираните в по-големия аквариум, а не ще я оставим самичка в този. Там водата е значително по-топла. Къде? Тука ли? Да. Отколкото тука? Да. Да, много е важно да я темперираме добре. Колко е по-топла? Доста. Чай да не ме ръвнат тия пирани, брат. Да, а те има едно сомчето, където не са го изяли. Откачат. Ето го. Да, той излезе. То ще даде фира. Нема, бе. То не. Ли беше обол една от пираните? Не, един друг фосилис те го изядох. Да, сомчето. Едната пирана захапа сомчето. Сомчето и наби една перка. Какво? Темперира ли се? Или още има не? Има си разлика. Има голяма разлика, нали? Mm. Трябва хубаво да темперираме, ако трябва ще темперираме на два пъти, защото е много важно да не пресечеме рибата. Трябва тук да ги преместим и после ще видим как ще е водата. Хора, покрай Мишо съм готов за акварист. Да, Добри вече има опит. Обучаваме го, като отворим магазин за акваристика. Той няколко пъти го спасявам. След малко ще ви покажем като е готов аквариума за нея и вече я темперираме, защото температурната разлика е много голяма, трябва да стои поне един час. А през това време ще нахраним другите амазонски гадове. Пираните не знам дали ще искат да ядат, но ще ви покажем и тях. Отдавна искате да ви покажа тур на всичките риби, които са в студиото. И пак ви подканвам. Ако този клип събере 50 000 гледания, отварям магазин за декоративни рибки. Дума! Добри се удари по главата, защото той най-добре се справя с аквариумите и той ще е отговорен за цял магазин. Това си е страшна хамалогия, хора. Леле, дано оцелее това зверче и успеем да го захраним, ще стане лудница. Вече събрахме почти всички видове от Амазонка, само трябва да намеря някъде топла вода и да си направим първия амазонски потен гьол. Знам, че искате да я видите не по-малко от мен, всъщност и аз не я виждам, защото отгоре не изглежда така както трябва да изглежда. Имайте търпение, изчакайте до края на клипа и ще ви я покажем. Еги е пираните. Пикни ти за всеки случай, обаче аз мисля, че е добре. Добре. Дай големият кеп. Е, сега ще е предизвикателство да ги хванем тия гадове. Защото са мега бързи. А и много е опасно, виждал съм как точно при е такова хващане на пирани, като пипнете при тях и направо ви пада пръст. Защото това са така наречените башаред белите. Бъркам. Е, направо така, с корена. Направо с корена успях да залова няколко. Ето. Ехе, какво съм хванал? Две бройки. Еп, чакай да не ми отмъстят. И сомчето даже.
Е, сомчето то си е вътре, да. Оп! Чакай се да не ме клюцне, че ще стане интерес. Айде и сомчето. Много сме го бъркаш. Сомчето му няма част от опашката, ама факт, че си го уважават. Сомчето се слага, за да обира долу бокулците и остатъците от храна в аквариума, така че да не се дига киселеността на водата. На сомчето му няма половината от опашката. А. Това е най-голямата пирания. Ако ви куцне с зъбите, става нещо страшно. Гледай какво направи кепа, бе, човек, за секунда. За секунди, представете си пръчите тук. Ето и зъбите. Вижте какви зъби има това нещо. 100 лева да си вкараш пръста при нея. Да, и 20, че я погаде личка. Пускаме и нея. Та е най-голямата. Най-огромната. Вече в новия им дом ще им е много по-яко, много по-голямо. Много са бързи. Чакайте, че на един така му паднаха... На един така му падна пръст да им направим новия дом. За съжаление това беше дома на фахаката, но тя не оцеля. Или я хвана някаква болест, или така и не можахме да разбереме. Ядеше миди и по едно време просто се обърна с корема надолу. Сменявахме вода, направихме всичко възможно, но за съжаление не оцеля. Аз още страдам за нея. Да, добри тук рева за нея. Случва се това в аквалистиката и е една от най-неприятните части от това да сте аквалисти, когато ви умират рибите. И сега ще хванеме тартура на групата на пираните, именно тази тетра. Бях пуснал 7 тетри, с течение на времето абсолютно всички тетри умряха, т.е. бяха изядени. Тази живее над половин година и първо атакува тя, след това атакува другите пирани. Тетрите са от семейството на пираните, те са им далечни братовчеди. И най-интересното е, че тая риба я уважават и я ценят като една от тях, и то не една от тях, ми главатяра им. Тя напада първа. След това атакуват другите пирани, понеже са страхливи. Така че е много важно да я пренесем и нея. Най-трудната задача. А, тая мъничка, тая ще я хвана. Ето сега ще ви покажа как изглежда страшилището на пираните. Ето го малкото рибенце, вижте как откача. Вижте как откача нашеница. Оп, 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 направо по дялпи и кок. Да я върнем, защото без нея се безпокоят много. Оп, а така. Ето я. Както виждате, тя е единствената, дето не се крие и другите я следват. Това го очаквах. Направо изяде камерата, изяде GoPro-то. И сома, нещо му харесва. Айде, допчо. Пусни му горе да види, да гръмне. Сома не може да се добере от... пийкока, затова ще пуснеме. Мене ме е хапал тоя, има глава на костур. Чакайте да дам на сома от ръка. Пази се, бе. Ето го и сома. Давай, сомчо. Дали ще усети движението да ме смукне и мене? По мустака усеща, че е нещо нередно. Вижте как усеща, когато е малко, а когато е пръста, не иска да ми го захапе. Да, усеща гъта. То още си чърси там. Яде камъни. А, ето го, идва сома. Е, това ще станат уникални кадри пред underwater камера. Обаче я усети и нещо бяга. Не му харесва. Сома е може би около 200-300 грама парче. Това ако ви удари на въдица. Интересното е, че червеноопашатия сом също става огромен. Той може да достигне и до 30 кг в дивото. Виж, усеща камерата и бяга. Спи колко плюй камъни.
Ето тук имаме едно бебе червено опашат. Това го захранвам за на Марто аквариума. Притеснил се. Има си една дружка папагалка. Те не е повече скариди от него. Скоро може не, той се стресира като му извадихме помпата. Иначе, да, не иска. Тук имаме една слънчевка, която гледам от над година. Тя е хищна, храних, има я и с кубинки. Яде си и скариди и тя. Ето тук имаме едно флауър хорно. То е също доста агресивно. Даже не знам дали да... ще му дам малко скаридки и на него. То си хапва без никакъв проблем. Още му е малка цицинката. Но те първа обаче доста се закача и доста... Оп, вижте как. Те, тия риби са много интересни, защото има интеракция с вас. Играят си, хапат, интересуват се, не се стресират като пираните и са много, дет се вика, гушливи. Вижте, не бяга, стои си, знае, че няма му направя нищо и си играе. Сега пак ще дойде. Много интересна риба, ще ви покажа и тия в нас. Хвърлиха хайвер два пъти, но не успяхме да го направим. А тази добрия купи за 40 стотинки. От, беше в магазин за стръв и добрия купи за 40 стотинки. Ей, ей. Хоп. И тя дъни скариди милот. Не ми даде да я пусна на пийкока. Да, добре, искаше да я пусна на пийкока, защото затова беше отишъл за каракуди. Много красива риба. Може би ще, като порасне, ще я пуснем на Герман. Като стане достатъчно голяма, че да не я изяде нещо. Не даде на пийкока от скъпото. Готово. Виж как я гледа. Ето го пи кока веднага като се размърда и веднага идва тука да види какво става. Много агресивна риба. Дари ли те? Не. Ама гръмна. Гърми бе. Ама от ръка. Не, много е наял, той вчера яде, сеш си. Много сме го нагърмели. Бобчо! Сега пълниме малко със свежа вода. Вчера съм я изпразнил пак. Ще спуснем и полезни бактерии. И след това пускаме пирарукото. Дойде време да пуснем пирарукото тук. А, най-накрая. Историята е следната за пирарукото. Индиански вожд имал много зъл син. Пирарукул was the son of an Indian chief, known to be cruel and arrogant. He was disrespectful of the gods. Бога се опитал да го убие с грамотевици и с буря, докато синът бил за риба. Обаче не успял и го превърнал в пирарукото. Dragged him to the bottom of the river and transformed him into a giant fish, the arapaima or firefish. Although to this day Brazilians still call it pirarucu. Огнената риба още я наричат, защото като порасне отдолу под луспите става червено, все едно е лава. Все едно е лава. Така че тази риба е митична, тя е царя на Амазонка, няма какво да я бие нея. Тя е най-огромната и е хит сред риболовците. Много е готина за риболов и много лесна, защото се вижда, понеже тя диша и лесно се вижда къде излиза. Гледал съм филми как ловят тая риба, по цял ден стоят и следят къде тя си взима въздух, мятат там и я хващат. Именно заради това са останали най-непристъпните места, в най-непристъпните джунгли са останали тези риби и за това вече са в червената книга и са на изчезване. Тези не знам, може би да ги развъждат изкуствено. Оу, супер е! Супер е рибенцето. Пускаме го. Брутално е. Красота! Той е червей! Представете си, то е малък червей. Да стане 200 кг. Обаче отваря голяма уста. Да. Чай, че тя сега не знае откъде си вземе въздух. Много са малки и крехки, да не успеем да я съживим и да оцелее. Защото като те гледаме, много хилаво бебе. Но си има в физиономията си и личи, че е праисторическа. Ето изпусна си въздуха и сега отива да си вземе въздух. Тя не може да диша през хрилете. Само трябва да ходи и да гълта въздух. И сега може да стои известно време, седи 30-40 минути, след което пак отива да си поема въздух. Но не е яла от доста време. Не знам, не са я захранвали. Поне от месец си личи, че не е яла тая рибка. Дано да успеем да я захраним. Сега ще отидем да изземем хиронимус и да видим дали ще го вземе. Утре ще я пробвам да я захраним. Стомаха ни направо е хлутно. Стискайте палци да
успеем да захраним тая риба и да оцелее. Отидете в най-новия ми канал за аквалистика и се абонирайте там. Надявам се да станем пак 100 000 и аквалистите. Ще ви показвам интересни видеа, не само за монстър риби, еми за всякакви. We'll be right back.